Вили, тати, къде? Цак, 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 цак. Дзак от тук, дзак! Ай, Зак от тук, къде, тати? Ето го! Няма го, тати. Зак, къде е тук, тати? Закачил горе, да? Няма го, тати, да? Къде, тати, ви? Ай, Зак! Камъка, полека с камъка, полека с камъка. Вили? Зак! Ай, Зак, къде е тати тук сега? Къде е Зак? Ай, Зак! Вили! Ела при тати сега. Вили, ела при тати. И той станал сам, бе. Сам станал прав. Айде, ела при тати. Ела сега при тати, да. Айде, да. Давай. Не да пълзиш, не. Умориха ли се вече кръченцата?